Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Отново се връщаме на големия двубой през годината, като Станислав Загорски пита дали може Ферари да доминира до края на сезона, а Мерцедес да станат по-слабите, загубят позиции, защото от наблюденията на Ферари са до момента, че успяват да спечелят това състезание в развитието на техниката. Много е трудно да се каже, в крайна сметка, дали Ферари ще продължат да правят тези по-добри крачки в развитието на автомобилите от Мерцедес, така както наблюдавахме тази динамика от началото на първенството, защото на Монца и Луис Хамилтън и Тото Волф бяха категорични, че те се развиват в добра посока. Луис каза на няколко пъти, да, ние правим хубави стъпки напред. Подобрихме се, примерно, в Гран-при на Австрия, във Франция също направихме добри крачки напред в развитието, но Ферари правят още по-големи. Дали тази динамика ще се запази до края на първенството, е много трудно да се предвиди. Честно казано, поглеждайки към техниката, която примерно беше интегрирана в новите двигатели в СПА и в Ферари и в Мерцедес, Тото Волф каза единствено от тук насетне ние по хардуера, по самите компоненти нищо не можем да направим. Можем обаче да подобряваме още софтуера, ефективността на използването на електрическата енергия при спиране, при работа на турбото, добавянето и в края на правите. И видяхме, на Монца бяха направили вече една крачка напред в изтеглянето на автомобила. Дали Ферари ще продължат да правят по-големите крачки в аеродинамиката? Честно казано, мисля, че едва ли някой може да отговори с абсолютна точност, защото инвестициите, които прави и Мерцедес, и Ферари в развитието на автомобилите до края на 2018 година са практически идентични. Там няма никакво пестене на ресурси, минимално е, как да кажа, разсейването към 2019 година, освен това, което по принцип има, тези отбори са толкова големи, че те могат спокойно да си разделят работата до края на годината и да се работи вече по напълно новите автомобили за следващата. Честно казано, наистина трудно ми е да отговоря дали Ферари ще продължат да правят една идея по-големи стъпки или не. Виждате и динамиката в работата с гумите. Ферари работеха по-добре с гумите в цялата първа половина на сезона. Мерцедес имаха повече проблеми с температурите, с използването на гумите в по-дълги серии от обиколки, а на Монца динамиката полека-лека започна да се обръща, защото в крайна сметка, да, имаше претоварвания от страна на Кими в началната фаза на състезанието, което доведе до по-ранното му смяна. След това натоварване допълнително на втория комплект, с който трябваше да завърши състезанието, за да се стопи дистанцията до Луис, което бе отчетено като грешка в тактиката на Ферари. Имаше доста елементи, които доведоха до това прекомерно износване, примерно на гумите при Кими спрямо Луис Хамилтън, но бе факт, че Мерцедес доста добре се справиха в надпреварата за Гран-при на Италия с гумите, което не се очакваше напълно преди началото на уикенда. При положение, че отново отиваме на писти, където температурите ще са високи, но времето ще се променя. Трудно е наистина да се отговори категорично, ще се запази ли предимството, което повечето експерти твърдят, че практически през почти целия сезон до момента Ферари имаха в техниката. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.